Здравейте, хора! Пак се връщаме в Майнкрафт, но този път има се малко проблеми и трябва да изтрия. И пак трябва да инсталирам. Аз я инсталирах. Сега трябва да направим ниво и скин. Ние ще се видим, когато направим скина. И хайде. Готови сме! Може да излеца малко така бебешко, аз съм си на 7, нямам си микрофон, нямам нищо. Сега ще се върнем. Пак се върнахме, надявам се този път да струм по-добре. Нека да почнем. Едно ниво, сега малко да намаля. Така, нека да почнем. Нали тук да. Аз вече забравих малко, как се кръстим света. Ще го кръстим Теди. Т-Е-Д-И. Готово. И пускаме. Да видим къде ще ни пусне. И ни пуска. Так. Нека да почваме. Другото къде се знае. Първо съм план един крафтинг тейбъл. Така, първо трябва да намерим и малък дом, така да го казвам. Тук. Само набързо ще убия едно прасе. Така. Две пързори. Ще взем няколко цветенца. Така. Айде. Майко, колко ми е трудно, аз никак не съм свикнал, защото не съм играл толкова много време. Такъв паям. Аз не знам, бъдем така се казват. Браво, Теди. Браво. Аз клазих нивото, както аз се казвам. Много силен, Теди. Няма 100. Да съм умен. Няма 100. Така. Първо 16 предскаден крафтинг тейбъл. Веднага една кирка и почваме да цупим. След като сме цупили една каменна кирка и почваме. Колко е гадно. Аз съм и с слушалки, то не беззитни и ми е малко трудно. Изчакай. Така вече много по-удобно. И да. Ако чуете какво е онова отрало, то ми е приложението за снимане. Няма как да го махна, освен да го свърза някъде. Изчакай. Наказа едно ръкопраскане на кола. Да. Теди, да взем малко кол.
Аз тук се живея, може би. Така. Моите ми теце вода тук. Yes. Толкова икипики. Толкова ресурси ми стигат. Сега малко факър да се направим. И една фурна. Да се бъде и тук. Ето тук ще изпързим малко. Тук месак. Ще направим 1 метър на брадва. Една лопата и една мотика. Мотика не знам за кой, ама все пак да си имам нещо. Ето така. И линста трябва да събирам още камък. И да си взема месото. Надявам се да ме чувате по-добре, защото без микрофон буквално звучи като едно бебе. Да. Взимаме сега това и правим. Това е стълби. Махаме крафтинг тейбъла и това е фурната ни. И почваме. Така, ще направим първо задължително едни стълби. Защото са ни нужни. Закачваме. Аз забих вече. Не! Така. Почваме от тук, така. Сега не трябва още камък. За да видите аз какво искам да направя. Може би на вас няма да ви хареса. Тук не съм сигурен дали ще стане. Ох, и тук ли трябва? Ето. Така се развалих всичко, но нищо. Сега. Гледам ето тук. И тук се ми бъде домът. Да, под стълби ще живея. Много яко. Ето ни го домът. След това трябва да смахне и кино. Тук не мога и да говоря. Сега ще видите моята стратегия, откъде ще влизам. Ето тук. Може би малко гадно, но какво да се направи? Такова ни е местенцето, което аз си правя. Ще бъде хубаво да се направя още една килка, защото ще бъде хубаво да се направя още една пръчки. И ще бъде хубаво да отида да събера и дърво. Има си доста неща да се правим. Аз съм още няма и една точка от играта. Така, да се направим тук малко пътце. Така. Не. Да сложим малко дърг за повече реалистично.
Например, е така. Е така. Но и това е тук. Е така. Е така. Е така. Е така. Не, това много ми пречи. Е така да се бъде малко е така. Искам да стане реалистично красивичко така. И тези цветя сега ще ги слуса. Ей така. Ей там. Разбира се, не мога да стигна. И последното, например, е тук. И малко синички. Така. Слагаме сини. Ето. Готови сме. Колко хубаво стана. Прекрасно само това. Къде да го дръпна? Ще го дръпна пак е тук. Луделце! Много са ми нужни. Много ми е нужна тази вълна. Спираме за малко. По-отстъхме пак. Да. Пием едно прасе и една коска. Вече викам кокоска. Аз тук много зомбита. Къде ми е дома? Къде? Бягай! Влизай! Лесно, давай, главата ми него. О, мама! Аз се припомня. Нямам се врата. Какво е такова? Не. Ала, пика. Е така се стоя. Е така барикадирам, докато не си взема някаква врата. Ще бъде хубаво да се извади фурната. Ето. Да. Едно месо. Аз имам месо. Аз забравях, че имам месо. Оле, Боже! Аз никога няма да практика така правя. Не да практика, а да убия дракона. Въгристо. Да се го стипя целия. Толкова става. Взех си едното коса. I believe I can fly. И така. I believe I can touch the sky. Така, взехме месо. Сега е това. Да вземи костът ни е нужен.
Може да напишете в коментарите какво друго да правя, освен да търся айрон и диаманти. Все пак напишете какво ми липсва в къщата, някаква украса. Напишете ми в коментарите. Така, таки сте. Пак, абе, Dragonfly. Така. Въгриста. Изризам. Отвънкселственост. Но може да напишете какво ми липсва в домът ми, освен да. Какво късно за друго, защото аз не се досещам. Защото все пак аз тук... Път като ми скака ангелите. Аз тук се трябва да бъде хубаво. Все пак тук правя изложба. Let's be cool. Никол. Майкъл камък. И сега само така ще направя. Така. Бум. И почвам да копая. Но за тук ще приключва епизода. Надявам се да ви е харесал, защото на мен лично ми хареса. И в друг епизод ще довършим миналата, защото аз буквално видях, че буквално са минали 17 минути и 12 секунди. И сега ще трябва да спрем. Защото вече стана малко дълго, защото толкова много време съм снимал и не знам по-точно в колко трябва да спра епизода. И да, чао. Видно на следващия. Бум!